Дай малко. Ай, много удобно. Айде. Така. Айде тръгваме. И пиеш до дъно. Не дейте той. Не, това е хубаво, да. Добре. Малко фокус нещо няма, бе, Саши. Ето сега го. Ето сега има. Добре, да, хубаво. Супер. Много добре оставим пак. Дръпне се. Към него Ваня се обърни да му четете. Това вече. Също приближи леко плана. Работи ли? Да, работи камерата. Пускай! Айде там. Так, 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 так. Фокус, монка. Так. По-лески трябва да се запълнят. Тук, фокус. Тук, тук. Да, Да се качи. това е добре. Тук при треперването. Запъна се.